Ajay. Здравейте, приятели на лова, и добре дошли в Level Hunting. Предстои ви да видите един лов, който е от август месец, от откриването на сезона, който качвам сега поради технически проблеми. Ами, нека да не се бавим повече и да продължаваме към видеото. Това беше скъп! Чарли! Я, виж! Дай! Дай тука, Чарли! Браво! Оп, ето. Ето. А мирише му, ама не знае точно къде. Ето. Браво! Браво! Апорт! Его, той го намери го. Браво, Чарли! Браво, моето момче! О! Стоп! Прочета си видео! Стойко!
Аз не съм. Аз не съм. Ай, там падна още един. Ай, там топа. Точно е в етът посока гърнахме, е там до към гората. Мине е така през кучите. Просто минава 50 лампа до гората, е бай. Ай, там падна, дето е бай Евгений някакъв. Да, там точно дам долу. Дай го, Чарли. Апорт. Даде малко по-късно да светлам. Ама вътре в папрата ли? Не, някъде не е. Оп! Усети го, да. Браво на момчето! Браво, бе! Браво, бе! Чарли! Дай го! Дай тук! Браво! Много е добър. А. Бах малко след. Апорт! Малко след. Как ще направим тази пола? Оп, ето го. Пребягала. Мирише му сериозно. Не знам. Давай. Стрелецът слаб. Ама и кучето. Кучето видя ли какво направи? Браво на Чарли. Ай, следващия ти убия. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е харесало, ударете един палец нагоре, абонирайте се за канала и очаквайте още много от Level Hunting. A few moments later. След всичко положително в този клип, това е гадната част от това да имаш английски сетър. Чистенето. Един час след това разправя чистене на трани. Почти няма разплитане.
Но заслужава си.